Най-дъжда вари. Тук има слънце, а тук имам дъга. Не е красиво. Чакай да влезе навън, да го снима по-добре. Хайде, взимам чудо и снимам навън. Чакай как вари тези капи дъжд. ОМГ! Двойна дъга виждам през очите ми. Чакайте да ви покажа дъгата. Минавам до къщата ми. Ако... Хора, вижте, има две дъги. What the hell is this? Хора, уникално е да ви кажа. Все още малко да я гледам. Има още една дъга тука. Ето я. Две дъги. Но тази по-хубава. Има червено, има оранжево, жълто, зелено, турнозено, синьо, лилаво. Много исках да видя дъга. И най-сетне аз виждам дъга. А я вижте нещо. Мой чадър е формата на дъга. Яко. Дъгата има и гране с злато, я ми кажете. Защото аз мисля, че няма гране с злато. Кога да ви кажа, много е красиво. Ето вижте, облаците минават ей тама, а тук има слънце, вижте как капка. И дехимте ни са мокри. Да, забравих да ги изгнам. Е нищо, утите изсъхнат, вместо това да гледаме красивата дъга заедно. О не, хора, дъгата е чесва. Нищо, ти съди още малко. Е, хора, това ми беше видеото. Чао, до нови срещи.